Здравейте, аз съм Шарохекс и както виждате не съм в Hypixel и ще играя Build Battle, да видим как ще се представиме. Така, днешната тема е Prison Cell. Добре да направим затворническа стая. Така. Това ще бъде интересно. Не ме е било много в строежите, знаете, но все пак ще се опитам да измисля нещо. Така, значи затворническа стая. По-скоро клетка, да го кажем. Така. Ами... Но тук естествено пак... Не! Тук няма да бъде с такова. Така. Правиме го от камък. Всъщност не само такъв камък, то... За жалост... Няма да успя да направя цял затвор. Целта е една клетка, но все пак сигурен съм, че някой ще направи повече от една. Просто няма да се сдържи само с една. То и аз нямам, да ви кажа, малко... Ще ми е трудно да направя повече от една. Ще искам да ги направя едни и същи, ама няма да стигне времето, може би. Така. Айде. Ужас бе. Ще стане май твърде тясна, но все пак не трябва да бъде пък и твърде голяма. Ето така. Отгоре може би... Може да нареда и обсидиан. Това не ми пречи. Не също с обсидиан ще стане твърде грозно, не. Е така да речеме ще го оставиме. Другото с Cobblestone ще го запълниме. Надявам се хората да разберат защо така съм го направил. Все пак целта е само една клетка. Няма да бъде кой знае колко голяма. Целта ми е сега вътре да я направя малко по-хубава. Така, Iron Door. Изглежда малко тъпо, но... Какво да спрем? Трябва ми левър. Проблем сега. Къде да го поставя? Еми, ще сложиме... Ето така. Pleasure Plate. Така, влизаме вътре. Само че да си направя една врата, да си имам каблстонче тук на едно. И сега да направим леглото. Легло. Тук мога да направя нещо като лост, което обаче може би няма да бъде разбрано от никой. Ето така. То малко ще си ударя главата в това, но няма значение. Надявам се някой да разбере. Също така ще наслагам и паяжини. Все пак не мисля, че той ще се поддържа. Така. Ей така ще направя тук дупка. Не, всъщност тук ще сложиме... Не. Така. Тук ще бъде така. Тук на това място, само че... Как ще излезна, бе? Факт, добре, значи слагам казана. Имам една минута, така. Той къде стоеше обаче? Че един бикън мога да сложа. Не, всъщност бикън може да не слагам. Така казана ми трябва. Трябва ми водата. Така, водата. Тук ще сложа килимче. Като кърпа. Надявам се някой да разбере. Ама едва ли ще разбере, че това е кърпа. Друго какво може да сложа, бе? Нещо по-така. Да! Лиани мога да сложа. Само че къде сте? Ето ги лианите. И да речеме, ей така ще оставим за сега затворическата клетка. Мисля, че стана доста добре, като изключиме, че тук вратата, нали, малко е така дебилничко. Иначе клетката вътре си е мазало. Може да сложа още нещо. Да речем един чест. Ето там. Така. И... Тук нещо, какво мога да сложа, бе? Нещо е тъй набързо. Глава. На зомбита. Бързо. Не. Фак.
Е така. Еми добре, мисля, че горе-долу се получи нещо, сега ще видим и другите. Моето не е най-хубавото със сигурност, но все пак постарах се. Така. Еми ще дам окей. Клетки са. Тук обаче може да си избягам. Но аз все пак ще дам окей. Няма да бъда вече твърде скептичен към другите. Така, тук отново обаче целта беше една клетка, не много. Добре, тук вече има и затворници. Пак обаче ми е твърде обикновено. Аз си мислех, че ще направят някакъв такъв като моя. Но все пак никой не е дал легендари на всички. Така, тая клетка нищо не ми харесва, затова ще дам супер пуп. Това е просто, не знам, просто тия. Добре, тук вече имаме нещо по-интересно, нещо дето прилича наистина на затвор. Ще дам... Не, отново ще дам окей. Не ми харесва достатъчно. Така, това е моята, която може би така ще се отличава повече от другите. Влизат и виждат какво има вътре, така. Не знам, надявам се на хората да им хареса. Тук имаме нещо, което няма нищо общо с системата. Това си нямам идея какво е. Не знам. Вие имате ли си идея какво е това? Защото аз не. Тук имаме... Не. Абсурд. Просто абсурд. Тая идея на мен ми дойде в главата, ама... Не. Това е... Това ако спечеля, аз се хвърля от някъде. Така. Затвора с овце. Лас АФК, сори. Добре. АФК. Пак. Обикновена клетка. Аз можех да сложа решетки отстрани. С едно малко прозорци, но не сложих така. Тук той пич какво се опитал да направи и той не знае. Той си мисли, че в момента е в клетката и прави легло от тук просто или не знам. Нямам идея какво е направил. Така. Тук имаме айрон блокче. Айрон блокчето. Не! Аз вече гласувах за това, съжалявам, ама и това не е затвор. Така. Плачеш ли е тоя? Не знам, твърде подредено е за затвор. По-скоро за стая, такава дето килия. Твърде подредено. Така. Тук имаме много. На това ще дам. Окей. Не, всъщност мога да дам и... окей, ще дам. Окей. Не толкова зле. И естествено, ето тази спечели. Аз съм на 9-та позиция. Благодаря ви, хора. Оценихте това, което направих. Много ви благодаря. И така, ние обаче се завръщаме за втора игра. Да видим сега дали останалите ще ме разберат, защото мисля, че само аз оставам неразбран и недооценен, но няма значение. 9-та позиция, не мисля, че си голем. Добре. Голем. Така. Опа. Бързо. Къде е това? Желязото. О боже. Айрон. Така. Едва ли ще успя да направя някакъв айрон голем. Но все пак ще се постарая. Естествено ще стане доста дебилен, но да става фъна. Така. Това ще му бъдат краката. Надявам се да не бъдат твърде грозни. Така. Тук сега малко ще го отдебелим. Вътре ще го направим кук, за жалост. Няма кой да го пълни. Твърде ще бъде голям. Проблемът е, че не помня как изглеждаше главата му. Това е малък проблем. Аз, хора, забравих как се спалват айрон големите, можете ли да си представите?